Кажете. Добър вечер, пак ви се обаждам аз. Искам да ви помоля, защо допускате хора, които да пеят за винтовки и за каски? Здравей, легенда, твоя Старфейс как да засенча. Мозъка ми в бенгеме, лека инфлуенция. Ти си гейзер, може би и само тинейджър. Питам Crown Agents, Celtic или Ranger. Дай бара, Ефенди, има много бедни. Чуй ли неките, докато пиеш коктейли. През една минута минава тихо 300 сел. Държавата ми е за психодиспансер. Защо ме управлява гостенин? Друг път избери мистер Бин. Нали бе, живота ми е као и аплодисменти. Всеки ден е любов и малко завист към мен. От няколко кухи леки, сърце ми наранени. Мазни като Бейлис, не ми се занимава с проблеми на умрели хени. Голяма е тревогата, ще направя фестивал, не радоната. Животът ти е топ-фолк. Опа! Животът ти е топ-фолк. Животът ти е топ-фолк. Опа! Животът ти е топ-фолк. Ток-шоу за проблемите на поп-фолка. На бял стол хава цяла бяла ролка. Неколко възрастни въшки ситни